Ето, гледайте как аз заспивам. Може би ви е познато. Това е дърво. Ето това дърво. Да. Това е на птичката. Птичка. Интересна птичка е видеото. А това са къщичките. Не е близката къщичка. А не, има и още. Звук. А ето ги къщичките на другото село. Небето и луната. Естествено как без луна. Тук луната. Как? Погледнете как аз виждам тази луна.